Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и днешното видео ще бъде влог, в който ще ви покажа доста нови книжки. Той ще бъде нещо като букхол, но освен, че искам да е букхол, искам да ви споделя впечатление за някои от прочетените досега книжки, както и две от книжките, които сега ще видите в букхол. Ще ги четем заедно по време на този влог, така смятам, че ще бъде доста по-интересно и информативно, отколкото просто да ви покажа някакви книги. И смятам горе-долу така да процедирам и с останалите видеа, което правех букхол, плюс са мини ревюта на книги, които съм прочела. Просто не си мисля, че е по-полезно. Пишете ми вие отдолу как предпочитате, но в този влог просто имам уникални заглавия. Книги, които отново, не знам, тази година просто избухнах с прекрасни книги, които ще ми останат наистина, ще ми станат един от любимите. И съм много, много, много доволна и щастлива, така че нямам търпение вече да ви ги покажа. Ето ме пак и сега ще си говорим за всички нови книжки, които или пристигнаха, или си размених, или си взеха последните две седмици. Не ме съдете, просто не мога да издържам. Излизат много хубави заглавия също така, когато разменяме книги в книгоман, когато някой ми пише, просто си харесвам някои от заглавията, за което не съм се сещала и след като ми се отваря възможност, предпочитам да го получа и съм много щастлива всъщност. И първата книжка, с която ще започнем, е точно такава. По принцип не бих си я взела, обаче пък ми се стори много интересна и точно в момента ми се чете такъв тип книжка. Става дума ето за това бижу, Страшни приказки за мрачни времена, като това е третата част. Има още две части, не знам защо тази толкова ми харесва. Мисля, че могат да си се четат съвсем спокойно и по-отделно книжките, така че няма никакъв проблем. Това, което много ми хареса, е, че са много кратички, като приказки, тип разкази, които имат страшен елемент, хорър елемент. И също така има много хубави илюстрации вътре, навсякъде в книгата. Ето, можете да видите. Надявам се, се вижда добре. Вижте, много обичам книги, в които има илюстрации и определено, ако някога седна пак да пиша книга и в моята книга искам да има илюстрации. И това ще е една от книжките, които най-вероятно ще прочета в този влог, така че ще ви споделя малко повече впечатления за нея, тъй като е много кратичка. Такива малки разказчета много бързо се четат и, както ви казах, точно на такава вълна съм. Просто след Серафина такива книги ми се четат, след малко и за нея ще ви разкажа. Следващата книга, в която съм абсолютно влюбена, е на Хедър Морис. Ето тази. Пътят на Силка. Това е не е точно продължение на татуировче като Талшвиц, но героинята я познаваме от другата книга, като абсолютно 100% това е по-добрата книга. Аз харесах и първата им, и татуировче като Талшвиц, но тази, вау, тук наистина авторката е разгърнала целия си потенциал и е написала страхотен роман. Казвам го, защото съм на половината и просто вчера имах нужда да спра малко, защото емоционално бях съсипана и много е тежка за четене книгата. Проследяваме живота на Силка, след като Аушвиц, Биркенау бива освободен, обаче войниците от Съветския съюз, от Съветската армия я разпитват и обвиняват в шпионаж и някакви такива глупости и я пращат не къде да е, а в ГУЛАГ. Даже не знам какво да кажа, просто ГУЛАГ се намира в Сибир и е трудово изправителен, не център, не знам как се водеше, трудово изправителен лагер. Отново труда ще те освободи и така нататък, като условията са, може би, една идея по-адекватни, отколкото в Аушвиц, но отново нейната присъда е 15 години и там е отново огромен ужас. Просто тук авторката, както казах, си е разгърнала потенциала. След малко ще ви разкажа и по-подробно за тази книжка. Ще я дочетем заедно. Също така, отдолу ще се постаря да намеря. Имах една статия на Александър Солженицин. Той е един от най-известните хора, които са били в ГУЛАГ и който пише един огромен том с впечатленията си в ГУЛАГ. И има една много хубава реч. Мисля, че беше точно след като спечели Нобелова награда за мир, не съм сигурна, но тази негова реч е просто
Не знам, това е едно от най-красивите неща, които съм чела, най-изпълнените със смисъл. Наистина ще се постаря да намеря тази лекция и да ви сложа линкче отдолу да я прочетете. Препоръчвам ви я на 100%, разкошна е. И тази книга също ви я препоръчвам, просто аз съм много вдъхновена, корицата е уникална, макар че първоначално се ядосах, че не са запазили оригиналната корица, но честно казвам, тази с това придава много по-точно посланието на самата книга и според мен тази корица определено е по-добра българската. Следващата книга няма да ви изненада изобщо, ама изобщо. Просто този ден бяхме в книжарницата и аз бях, искам тази и тази и тази и... И тази! Това е библиотекарката от Аушвиц на Антонио и Турбе. И отново ще се пренесем в Аушвиц. Нямам идея за какво става дума в книгата. Не съм чела анотация, просто мисля, че е очевадно защо исках тази книга. Имаме библиотекарка, имаме Аушвиц, имаме дебела книга, имаме разкошна корица и смятам, че историята ще бъде много-много интересна, така че най-вероятно ще бъде включена в следващия влог. Не знам дали сега ще имам просто силата да пристъпя и към тази, след като прочета тази, защото тази просто емоционално ме съсипва. Наистина вчера бях в кошмари, сънувах, наистина много ме жегна. Така че очаквайте скоро и ревю за тази книжка. Следващата ми беше изпратена от издателство Кръг и също съм много нетърпелива за нея, тъй като отдавна не съм чела исторически романи, а харесвам. Става дума за Аз съм принцеса Анастасия на Ариел Уолън, като тази книга разказва евентуално за история на една жена, която претендира, че е принцеса Анастасия, че е оцелява след като нейното семейство, царското семейство Романови, бива избито от властта тогава. Много е спорен въпрос дали всъщност цялото семейство и всички деца са били убити. В крайна сметка уж са намерени гробове и тела на всички, но има такава нотка на мистицизъм и на някаква тайственост, че може и да не е точно така, че може да има още нещо и евентуално някоя дъщерите да оцеляла. Така че още една книга, която наистина ще ми бъде интересно да прочета. След Серафина и преди нея всъщност съм на вълна детски книжки и на по-лекички неща, защото с този Аушвиц и тези тежки романи, да, наистина ми настроението ми тотално се прецаква и аз много се натъжавам, честно казано. Затова много си харесах ето тази книжка, Момичето, което изпи луната на Кели Барнхил. И определено нямам търпение за нея, нямам идея за какво се разказва в книгата, няма да ви лъжа. Знам, че в момента почти никаква информация не ви давам, но просто тук ви ги показвам. Искам във влога след това и в следващия да четем заедно и да ви споделям повече информация. Знам, че е детска книжка, по принцип харесвам книгите на Orange Books, корицата е много хубава и една от следващите, които ще прочета. И последната книга определено най-много ми хареса, не заради зомбитата, а заради това, че имаме свят, в който българите имат власт и всъщност са главни действащи лица. Става дума за Захранване на Мира Грант. Не бях чувала изобщо за тази книга. Съвсем случайно попаднах на нея в Книгоман и реших защо пък не, защо да ни дам шанс. Наистина хареса ми идеята, че българите... Какво става всъщност? Вирус тръгва по земята, който зомбира голяма част от населението и хората, които могат да осведомяват общността какво се случва, са именно блогърите и на мен това ми беше абсолютно достатъчно. Аз искам да чета точно такъв роман, дебеличък е. И определено ще ми бъде доста интересен. Моля ви, пишете ми дали някой от вас е чел книгата и дали му е харесала. Това са най-новите книжки за момента. След малко ще си говорим за Серафина, ще си говорим за Силка. Също така, в предишното видео, надявам се, вероятно е предишното видео, с непрочетените книги, ми дадохте страхотна идея, за което много ви благодаря. Тъй като е юни месец и това е месецът на Прайда, искате видео с LGBT литература. Харесала съм си няколко заглавия, но много ще се радвам да ми напишете отдолу кои книги
тази тематика искате да видите вие. Обещавам, че ще взема възможно най-много от тях, за да ги четем заедно. Предполагам, че ще направя влог, в който четем книгите, тъй като може би така ще бъде най-полезно. Затова ще не съм ги поръчала, не съм ги включила в BookHaul, затова и не е отделно видео, тъй като са само 6 книги, нали, само. Но все пак, така че напишете ми отдолу в коментарите, кои са книжките на LGBT тематика, които искате да четем заедно. Така, мисля, че си намерих някаква сполучлива и адекватна светлина, на която ми е приятно да снимам. И искам да ви разкажа какво се случва до момента в Пътят на Силка на Хедър Морис. Както ви казах, за мен това е по-добрата нейна книга. Уникална втора книга, наистина, просто шапка свалям на авторката, много добре се е справила. Книгата е по действителен случай и всъщност, понеже аз вчера изпаднах в дълбока депресия на средата на книгата, отворих малко отзад да видя какво се случва и всъщност попаднах на бележки от авторката, която цитира и Солженицин и всъщност горе-долу прочетох, защото не исках да си издавам всичко преди да си прочета книгата, но прочетох накрая, че Силка всъщност е починала съвсем наскоро през 2005 година и нейният съпруг, с който се запознава в трудовия лагер в ГУЛАГ, все още е жив. И някак си ми стана толкова тъжно и нещастно, че това са някакви неща, които са се случвали съвсем скоро. Това не е някаква част от миналото ни, това е време, което е било буквално преди няколко години и само преди няколко години имало един такъв жив човек, който е носил спомените от Аушвиц и след това от ГУЛАГ и направо страшно много ми натежа и се потресох. Не, че са неща, които не знам, обаче някак като ги прочетеш и ги видиш написани и като ти дадат една такава скорошна година, ти си в някакъв абсолютен потрес. И какво се случва всъщност? Както ви споделих, Силка доста години прекарва в Аушвиц-Биркенау, където отива едва 16 годишна. Мисля, че до 19 годишна е там, 3 години. И след това я осъждат на 15 години де-факто затвор, защото това си е затвор, въпреки че го наричат трудово-изправителен лагер. Но си е абсолютен затвор. От Аушвиц тя реално пътува до Сибир. Няма да ви описвам това пътуване колко е дълго. Отново влаковите композиции, отново натъпканите хора. Просто опитвам се да си представя на това момиче какво му е било. Тя е била на 19, 3 години в Аушвиц и след това те осъждат на 15 години в нов лагер. И просто в главата ти е, Господи, защо, нали, отново трябва да преживея това нещо. Отново умират хора в влака, изхвърлят трупове. Просто е ужасно. След като пристигат в ГУЛАГ, историята с Аушвиц до някъде започва да се повтаря, макар че няма газови камери, не изгалят хора, не ги убиват веднага. Няма този подбор, който се прави днес. Еди кои си номера ще умрат и ще бъдат разстреляни и изгорени после в крематориумите. Нали, това го няма, но въпреки това умират хора. И другото нещо, което ми направи впечатление, докато в Аушвиц има изнасилвания, те са някак си по-скрити, защото
никой немски офицер или немски служител не би искал да го свързат с това, че спи с еврейско момиче или с някоя затворничка, независимо какъв е произхода и тук изнасилванията са практика, всъщност мъжете в лагера, жените, когато пристигат, минават покрай мъжете по едно коридорче, мъжете са отстрани и те си избират жена. Което до някъде е голям късмет, защото ако някой мъж ще избере, само той може да спи с теб, ако да те избере, всички могат да спят с теб, което първата нощ, в която идват в тяхната барака, е потресаващо. Просто всеки път си казвам, че не мога да повярвам, че такива неща са се случвали. В същото време абсолютно вярвам, че такива неща са се случвали, защото човечеството и хората са крайно извратени. Когато ги поставиш в една такава ситуация, изкарват най-лошото от себе си. И до някъде труда не е точно какъвто е в Аушвиц. Хранят ги една идея по-добре. Пак не е кой знае какво, но една идея по-добре. Част от момичета работят в мините, докато Силка получава възможност да работи в болницата, като първоначално е асистент, помощник на сестрите и на лекарите. След това обаче обучава, тъй като се справя много добре и става сестра. Също така помага на своята най-близка приятелка, с която се запознава буквално в вагоните, в влака на идване. И техните отношения също са интересни да се проследят. Какво се случва изобщо с хората, които са затворени толкова дълго време някъде, които нямат семейство, нямат досег със света, биват изнасилвани постоянно, как реагират към тези мъже, какво се случва с тяхната психика, тъй като това тук е разгледано от много гледни точки и просто книгата е много емоционална, наистина. ГУЛАГ също е много интересно в кавички място, което ако ви е интересно да прочетете наистина за друг лагер, защото за мен това буквално си е друг лагер и идеите на Сталин почти по нищо не се различават от тези на Хитлер и двамата са избивали хора, избивали са нации, избивали са общества просто защото. Просто защото, наистина. И прочетете книгата наистина. Абстрахирайте се тези от вас, които не сте харесали татуировчиката от Аушвиц. Мисля, че тази книга много ще ви хареса. Тук няма такива любовни истории, няма такова разводняване. Има оцеляване, наистина има оцеляване. И според мен наистина книгата е прекрасна. В момента съм стигнала до момента, в който Силка я взимат на работа в, като акушерка, при акушерите, тъй като има и родилно. Много е тежко да гледаш как умират хора. Тежко е да виждаш как се раждат деца на такова място. И не искам да ви разказвам в подробности. Факт е, че във видеото ще има спойлери, но не искам да ви разказвам всичко, просто да загадна някои неща, да ви споделя моята емоция. А моята емоция е много силна, повярвайте ми, просто книгата е сразяваща. Определено имам нужда да си почина от ГУЛАГ, просто психиката ми се срина тотално. Затова смятам да прочета тази книжка или поне част от нея да я започна, за да се разнообразя малко или много. Ще ми се домисля, че освен страшна и забавна, тъй като прочетох, че в книгата има и забавни моменти, които освен че плашат и размиват, много ми харесва корицата. Страшно готина, наистина илюстрациите вътре са разкошни. Така че започвам тази книжка и ще ви споделям какво мисля за разказите. Искам да ви благодаря изключително много, че в последно време ми пишете, че забелязвате, че много повече се старая във видеята си. Наистина е така, много повече се старая. Искам и се канала да се разрасне, искам и се
наистина да станем едно книжно общество и да си споделяме много повече книжна информация, не само за книги, ами изобщо за неща тип целеполагане, минимализъм, начин на живот, библиотерапия. Това е едно от видеата, които всъщност подготвям и много искам да снимам. Просто искам да си събера възможно най-адекватната информация, да изпробвам част от нещата и тогава да ви споделя всичките неща, които съм получила, кое според мен работи, кое смятам, че е полезно. Също така, ако имате някакви други идеи, пишете ми отдолу. Наистина много се радвам, когато ми споделяте какво ми се гледа, защото все пак, както казах, искам това място да бъде някакво общество на книжни и четящи хора и да си споделяме информацията, която наистина ни вълнува и която ни е полезна. Също така, част от вас ми писаха, че им предстоят кандидатствания, а сега след матурите и много се вълнувате. Пожелавам ви много успех, дано да ви приемат точно това, което искате и което сте си пожелали. Аз също много се вълнувам, просто се сещам за времето, в което вече колко години минаха. Айде, не са точно десетина, някъде там, когато аз кандидатствах и знам колко беше вълнуващо, колко бях ентусиазирана тогава, колко много се вълнувах и нямах никакво търпение да вляза в университета, да имам страхотни преподаватели. До ден днешна съм много благодарна, защото голяма част от лекторите ми бяха прекрасни хора, от които наистина съм научила много. Също така искам да ви кажа, независимо от образованието си, следвайте мечтите си, творете, правете това, което обичате. В нито един момент не оставяйте хобитата си и нещата, които ви правят щастливи на заден план, защото в крайна сметка има лекции, има образование, има работа, но това, което на нас ни идва отвътре, без значение колко трудно изглежда, без значение, че изглежда, че не може да се изкарват пари от него, не е популярно, какво ще си кажат родителите ни, няма значение, просто влагайте душа и сърце в него. Аз съм сигурна, че в един момент просто живеем в общество, в момента живеем във време, в което според мен нещата са много по-различни от това, от начина, по който са били преди 10 години. Аз виждам много голяма промяна и няма как да бъда по-щастлива, защото всичко се развива, нищо днес не е такова, каквото е било вчера и слава Богу, каквото ще бъде утре. Така че аз съм много благодарна за всичко, което се случва в последно време, дори за този вирус и за тази изолация, защото може би след като се затворихме, останахме насаме със себе си и поне аз си отговорих на много въпроси и открих какво наистина ме прави щастлива. Установих, че просто всичко, което съм обичала, продължавам да го правя без значение от това каква е ситуацията. Искам да кажа и същото на вас, така че дерзайте, много успех ви пожелавам, споделете ми след като ви минат кандидат студентските изпити какво се е случило и съм напълно убедена, че всичко, което се случва, си заслужава и че се случва по най-добрият начин за нас. Преди малко си завърших и втората книжка от поредицата за Серафина. Първата е Серафина и черният плащ, втората Серафина и магическият жезъл. Нямам търпение да прочета третата, просто знаете какво е моето отношение към поредиците, обаче тези книжки страшно много ми харесаха, наистина. След малко ще ви споделя малко повече и за тях. А за Сака Сърдуня вече съм ви разказвала, също една от много любимите ми книжки. И искам да ви покажа всъщност какви са книжките, които съм си приготвила за четене на четеца, тъй като има някои доста интересни заглавия. Примерно ето тази, Създания от време, книжка, която страшно много ме грабна, тъй като е от една страна и философска, има психология, много интересен разказ между дете и възрастна жена, които изследват как са се променяли нещата във времето и ми звучи като нещо наистина много интересно, което би ми харесало да чета. Чумата на Алберт Камю. Камю страшно много го харесвам и това е една от книгите, които определено ми се четат. Вирус, не знам кога ще стигна до тази книга, но определено е нещо, което определено е в TBR-а ми. Ето тази книжка, Прекрасният нов свят, една от така наречените класики в... Не съм сигурна дали е точно научна фантастика, по-скоро е от тези антиутопии, да, по-скоро антиутопия,
и разказва за времена, в които нещата ще изглеждат по много по-различен начин, отколкото в момента. Доколкото знам, я оприличават на книгата на Оруел. И определено много отдавна искам да я прочета, намерих си я и съм си я сложила и нея в TBR-а. И тук има две книжки, които са една идея по-лекички, фентази на Тери Прачет. Това са разкази, доколкото разбрах. Дракони в подземният замък. Нищо не съм чела на Тери Прачет. Някога като дете съм се опитвала да чета негови книги, но просто тогава не им е бил момента, не ми харесаха. Предполагам, че просто в крехките си години не съм ги разбирала. И много бих искала да му дам втори шанс, тъй като знам, че на много читатели Тери Прачет им е изключително любим писател. И една нощ в Италия. Тази книжка ми харесва, тъй като мисля, че се разказваше за едни момичета, жени, които поради една или друга причина просто попадат в Италия. Всяка една търси себе си и е някакво много лудодиво приключение. Чете ми се нещо такова, нещо по-свежо и по-лекичко. Така че определено това са книжките, които я да видя има ли нещо друго. Не, значи след Серафина, поредицата и третата книжка, която трябва да си взема, това са другите, които искам да прочета. Здравейте, включвам се само за да ви кажа, че отдолу в описанието, както ви обещах, ще сложа линкчета към две речи на Александър Солженицин, които да прочетете. Разкошни са, много са емоционални, много са трогващи, прочетете ги. Едната е пред випускници на Харвард, а другата е привръчването на Нобелова награда за литература. Малко по-рано май казах Нобелова награда за мир, за което се извинявам, моя грешка. Просто познавайки живота и творчеството му, грешката е вярна, защото според мен той заслужава и за мир наистина, след всичко, което е преживял. Но да, за литература е, оставям линкчета, това са едни от най-въздействащите слова, които аз лично някога съм чела. Не знам къде ми е електронната книга в някои от всички стаи в момента, но няма да ходя да търся. Навън вали, гърми, трещи, урагани идват, пустинни бури. Юни месец, защо? Защо са такива дъждове? Но, добре, светлината ми все още е добре, така че преди да започна да чета друга книжка, исках да ви разкажа малко повече за поредицата за Серафина. Знаете какво е моето отношение към поредиците и след като тази толкова много ме впечатли, значи наистина си заслужава. По принцип бях в последно време на малко по-детска вълна, защото тези по-тежките книги малко или много ме бяха изтощили и ми се искаше да си почина с нещо по-лекичко, по-лежерно. Не, че поредицата за Серафина е толкова лежерна, защото е много яко фентази с хорър елементи и определено имаше доста страшни моменти, които мен лично много ме държаха в напрежение и супер много се вълнувах. Като поредицата от три части, третата аз още не съм я прочела, онзи ден в Сиела, в Парадайз, я търсих, обаче я нямаше, пък имаше много хора и нямаше как да питам за нея. Пък и вече бях взела и други книги и ще се разоря, както и да им. Но много искам да си я взема. Първата част, Серафина и мъжът с... Не, Серафина и черният плащ. Ми хареса една идея повече, отколкото втората, но по принцип с поредицата е така, поне според мен. Много трудно. В много редки случаи, наистина, следващите части от поредицата са по-добри от първата. В случай на мен първата ми стана много любима и въпреки, че това е детска книжка, имаше толкова много страшни моменти, толкова вълнуващи, толкова хубави характери, страхотни герои. И Серафина много ми хареса, и Брейдън много ми хареса, бащата на Серафина, майка и лошите герои. Всичко беше прекрасно. Много ми хареса самата история, как бащата на Серафина я намира като бебе в гората. Има една такава мистерия, какво се е случило, защото цялото това нещо изглежда много странно. Тя самата изглежда много странно. Защо той я крие? Защо тя няма приятели? Защо е различна? Защо не намира себе си? Цялото това нещо се разплита по време на целия сюжет и държи читателя в напрежение. Той иска да знае още и още, иска да опознава момичето. Просто тя ми стана голяма любимка, страхотна сладорана е. Брейдън също с
това му умение да емпатизира с животните и да ги разбира, да разбира емоциите им, да може да не да ги дресира, да ги възпитава. Много ми беше интересно, а заедно с това, този страшен елемент с злодея, с магиите, с тази гора, с гробището, леле, а финала... Няма да ви разказвам, за да не ви разваля удоволствието, но финала беше потресаващо добър. Наистина много ми хареса какво се случи. Може би заради това, наистина втората книга, като че ли малко ми отстъпва, защото първата беше шедьовър, много ми хареса. А втората имаме и някои нови герои. Може би във втората нямаме толкова много разплитане на тези основните нишки, които ни вълнуваха от първата книга, защото те се разплетоха тогава. Пак има интересни неща, пак има завръзка, пак имаме злодеи, пак имаме битка накрая. Просто автора прави страхотни битки, не може да му се отрече. Наистина, уау! Но първата битка си остава... Уф, да. И нямам идея за какво става дума в третата книга. Това може би е един от малкото книги, които започнах да чета без да знам нищо за тях. Не съм чела анотация, не съм чела мнения, нито ревюта, абсолютно нищо. Просто ми се четеше детска книжка и просто отвяхаме, наистина му отвяха, страшно много ми харесаха. Та, ако ви се чете фентази, което да има и хорър елемент и в същото време да ви отпуска и да искате да заобичате героите, това са вашите книги. Съка сърдения също, говорила съм ви за нея, много хубава детска книжка на Елиф Шафак, много ме впечатлиха и да, сега явно съм на някаква такава вълна с по-детска литература, макар че не бих казала, че Серафина е толкова детска книжка, толкова детска поредица, ами... Не знам, аз съм много впечатлена. Споделете ми ви отдел дали сте чели книгата, книгите и дали са ви харесали. Започвам да сглобявам влога, за да може да го видите възможно най-скоро. И през това време ще започна да чета страшните приказки и ще ви споделя. А мнение, като погледнете само самото начало, толкова е красиво. Ето ме половин книжка по-късно, малко повече, може би. Не знам, аз може би не съм за такива книги, аз наистина се плаша. Не си има някакви много стряскащи, плашещи моменти. Чак се чудите това истина ли е, не е ли истина. И по-скоро, може би, авторът е имал точно такава идея. А накрая просто да започвате да се съмнявате в собствената си преценка за нещата. А всичко тук звучи толкова реалистично. Хем е невероятно и страшно. Хем също време е реалистично. Мисля, че за това тази поредица е толкова хубава. Интересно е и илюстрациите вътре определено допълват историята по един прекрасен начин. Много харесвам книги с илюстрации вътре. И да, препоръчвам и ако харесвате такива книги, имайте предвид, че е съвсем... Те са разказчета, които са буквално по страничка, страничка и половина, но на мен това страшно много ми харесва, защото се чете много бързо и по никакъв начин не ме напряга, може би малко ме напряга тематиката, но абстрахирайте се от това, тъй като аз съм доста плашлива и емоционална като читател. За всички от тези от вас, които не сте, най-вероятно ще ви се стори дори смешна и абсурдна и недостатъчно обоснована, но пък на мен много ми харесва. И да, дочитам си я, ще споделя ако има нещо по-интересно направо в Goodreads и ще завърша тук този влог, като в следващия ще си говорим за LGBT литература, надявам се. Препоръчайте ми такива книжки, наистина пишете ми отдолу, аз вече съм започнала да се запасявам с тях. И ще ми е много интересно да прочета. Харесала съм си няколко много готини заглавия, които са точно в мой стил и мисля, че и на мен и на вас много ще ни харесват. Пък аз сега си се връщам на легалцето, отпускам се тук на 1000 възглавници и си продължавам с четенето. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ще се видим в следващото, а тогава се усмихвайте и четете!